власт, пари, беднотия, всичко наведнъж. Как става този номер според нас? Как става този номер? Изведнъж живеем в държава, в която е пълно с бизнес, братле, обаче всички са бедни. Как става този номер? Аз ще ви кажа, заради този дебелак със стройната гуша. Заради този дебелак всичко става. Бизнеси, това е онова. Бизнесите са за всички останали, но не и за вас. Вие в бизнесите не участвате. И сега ще ви кажа защо. Защото дебелака с стройната гуша не има Певски, някакъв си. И она другата, Галка, къде се пазят един друг. Това е идеята на нещата. Единия прави парите, другия го пази и лапа проценти. Това са нещата. А вие седите бедни и не разчитате на хора като мене, които се опитват да създават общества, които да правят шибан кеш, мадафака. На такива хора като мен не можете да се доверите, но се доверявате на тази свиня с 4 гуши под оригиналната. В смисъл, какво става, бе? На такива хора се доверявате само защото имат толкова много пари, а не можете да си направите 2 и 2, че тези пари са направени от вас, от вашите данъци, от кръжбата, от всичко, за това, което работите. Вие сте роби, бе, брат. Вие сте шивани роби. Продължавате да побачкате там нещо странично, трошите се, никога пари не достигат за пазар, за трето, за пето. Обаче продължавате да вярвате на свинете. Продължавате да вярвате на депутати, на такива путки май. Леле, май.